това е без малко пак да ни хвана в кадър, как си приказваме някакви такива лични неща. В студиото е Златина Георгиева. Злати, много срам, че дайте на целом. Хайде. За поканата, благодаря. Да, аз така много... Тук всеки вторник и четвъртък каня най-готините хора от българската сцена. Не само, разбира се, музиканти, но всичко, що е арт в България. Аз поканях, защото ти си така млад и обещаващ фотограф. Имаш вече с гърба си толкова много снимки и тонове материали. Искам да попитам първото нещо, което те мотивира просто и така един ден, защото ние си говорихме с теб, когато дойдох да ми правиш и на мен снимки. Един ден просто се събуди и какво? Реши да се занимаваш с фотография. Как стана при теб? Всичко стана много така изведнъж. Имах го като идеи преди, тъй като аз съм учила икономика, но просто в процеса установих, че това не е нещото за мене. И в един момент си казах, искам да се занимавам с нещо креативно, тегли ме натам, защо да не пробвам с фотография, винаги това ми е било интересно. И така полека-лека си казах, ще пробвам, защо не? И полека-лека станаха нещата. Имаше ли някакъв предварителен, т.е. ходиш ли някакви такива изложби или нещо, интересуваше ли се преди това, преди да се занимаваш с фотография? Започнах, да, винаги ми е било интересно. Гледала съм много снимки по различни изложби. В един момент си казах, че искам малко по-професионално да навляза в нещата. Започнах да ходя на курсове при един фотограф, който ме обучаваше и постепенно реших, че искам да го уча и кандидатствах в надпис, където ме приеха и тази година завършвам. Колко отнема един такъв курс да се научи? Аз искам да се науча на фотография. Или мога ли при теб да идвам на курсове? Може, естествено. С тебе ще ми е със сигурност много забавно. Ние направихме, както Джейсън каза, една страхотна фотосесия. Да, тук са кадрите отзад, наистина са феноменални. Аз ти споделих тогава, когато се снимахме, че снимките са феноменални. Никога не съм си представил, че ще изглеждаме толкова без фотошоп и без обработка, без такива неща. Чиста фотография, черно-бяла. И аз много се изкефих. Станаха наистина феноменални. Изобщо не си го представях така, наистина. В никакъв случай не си го представях така. Станаха наистина много год. Добре, какво те вдъхновява да се занимаваш с това нещо? Все трябва да има нещо или някаква персона, която се занимава с фотография. Имаш ли си някой кумир? В принцип много харесвам фотографията на Хелмут Нютън. Харесвам като цяло модната фотография. Това ме влече, защото там общо взето можеш да създадеш много различни образи, които няма как да ги видиш на друго място. В смисъл, там си е чиста креативност. И обичам страшно много да снимам хора. Това е нещото, което наистина ме вдъхновява, да ловя някакво състояние в човека, чертите и така. Трябва ли една снимка да бъде обработвана, за да изглежда добре? Аз се стремя да снимам така, че да не ми се налага да я обработвам след това много, за да изглежда добре. Като цяло това е начинът, по който ни учат да снимаме в надпис. Първите 2 години се снима само на филм, където общо нямаш възможност да обработваш снимките, както с дигиталната фотография на Photoshop, примерно. Да. Аз задавам такива малко по-сериозни въпроси на моите гости, когато съм тук в предаването. Какво според теб кара българите да бягат от България? И то талантливите българи, хората, които се занимават с различен тип изкуства и не само. Кое кара според теб българите да напускат нашата страна? Има ли някакъв генерален проблем? Може би това, че нямат голямо поле за изява, но всичко това си зависи и от човека. Ако човек има желание да се занимава в тази област и дава максимум от себе си, според мен даже тук е по-лесно, отколкото в чужбина. Да. От какво има нужда Златина точно в този момент? Торба с пари, Бентли, кажи, тук ние натрупваме желанията и в края на годината ще изтеглим един, който ще си получи нещо. По-скоро повече творчески проекти, нови в модната фотография. Това е нещото, което в момента така е нещото, към което се стремя. Как така се случва да си... Проектите ли те намират или ти си намираш проекти с кой да работиш? Как се случват нещата? Ето ти на мен ми се обади, примерно, принципно как стоят нещата в този тип бизнес, нека да кажем. И двата случая ги има и аз съответно, когато искам да снимам някой, му се обаждам и му предлагам, ако желая да го снимам. И отделно хора, които искат да ги снимам, пък на мен ми се обаждат, така че
Я кажи сега, с фотографии изкарват ли се пари? Ами, мисля, че да. Вау, добре. И каква е механиката за да изкараш пари от фотография? Първо трябва да се утвърдиш. Това е Да. първото условие, за да те търсят повече хората и за да искат да работиш за тях или с тях. Това е първото условие. Оттам нататък мисля, че нещата са доста по-лесни. Какво да очакваме от теб? Нещо ново, нещо... Има ли нещо върху което си замислила да направиш, примерно изложба или знам ли, нямам представа. Да. Най-скорошното нещо е, може би, дипломирането ми, където ще бъде изложена изложбата, от която ще станеш част и ти, твоите портрети. Трябва да ми кажеш кога е, трябва да дойда там да уважа събитието. Ами, още датата не се знае, но Да. като цяло идеите са, може би, юни месец. Супер, Така че... Супер, ще се радвам. Как аз задължително трябва да дойда там. Аз съм една от лицата на българската арт сцена. Питам всичките ми приятели, разбира се, как си изкараха на Нова година. Я кажи как си изкарала на Нова година. Ами, много весело. Беше само, че в семейен кръг реших тази година малко по-различно. Всяка година сме някъде с приятели на купони. Реших, че тази година... На сандвичи, на безалкохолно, на поделхата. Какво получи? Най-така големи подарък, който получи за Нова година към беше? Ами... Няма някой, за който да се сещам така в момента. Нещо интересно, което си ти подарили. Защото аз получих много, аз получих една труба. Между другото, още има голяма част, които не съм си отворил. Още съжалявам хора от приятели, от фенове, още не съм си отворил наистина, все още от Нова година. Обещавам, даже аз мога да го направя в ефир, следващия път ще си донеса турбата и ще отворя тук каквото имам в ефир. Окей. Не знам, аз се попитах толкова интересни неща. Друго нещо, може да ми кажеш как се опътняваш принципно работното, свободното време? Свободното време Да. най-вече с приятели. Обичам да излизам с приятелите ми, защото адски много ме зареждат. Това са хора, които са много позитивни, много весело си изкарваме с тях, много така широко скроени. Това е нещо, което ми дава стимул въобще да се чувствам добре в останалото ми време. 2013 вече на лице, какво си пожелаваш за тази година? А пък и не само за напред. Много професионални и лични успехи, така най-общо казано. Иначе конкретно не мога точно да определя конкретно. За или против ядрената електроенергия? Да те питам аз сега. Ходи ли да го слушаш на референдума? Аз тук... Не. Защо така? Как така? И аз не ходих. Наистина много несериозно с моя страна. Голяма работа да е здраве, да то ще има пак, няма не само един. Предполагам. Аз се радвам, че ми дойде на гости, си поговорихме така, видяхме твоите фотографии, които са феноменални. След края на предаването, разбира се, ще поснем нейната визитка, да знаете къде може да я търсите за всякакъв вид дейност. Фотография, синематография и всички интересни неща, които може тя да ви предложи. Но ти благодаря, Злати, че ми дойде на гости. Така малко на тъгдък се случиха днес нещата, но аз си казвам, че паднах в една огромна локва, преди да се домъкна тук до ефир. Косаше ми много. Това беше Златина Георгиева, която ми беше на гости. След малко музика, малко реклами и всякакви такива неща, които може да се изберете от нашия ефир. Ще ми дойдат на гости Диас и Дона, които ще говорим за тяхното творчество, всичко, що е ново около тях, така че останете с ефира на Box TV и идваме след рекламите.